Отивам при един столетник от София. Не ги наричам интервюта тези срещи, защото те са направо преживявания. Димитър Титов навлезе в своята 101 годишнина. Наричат го последният царски оркестрант. Иначе той обича да излиза все още навън, пазарува си, много обича да си говори с продавачките. Казва, че по жени не ходи, защото те ходят по него. А иначе той искаше да излезе с мен и да се разходим в княжеската градинка, но днес е много студено, затова ще се срещнем в неговия дом. Иначе розата е за жена му Роза, най-специалната в живота му. Ало! Ето ме! Отварям. Тук. Ето ме, тук съм. Здравейте! О, Добър ден. господин Титов! Добре. За мен е голяма радост. Радвам се. Здравейте! О, вашата съпруга! Здравейте, госпожо Роза! Нося ви роза! Заповядайте! Димитър Титов е роден в Пловдив на 23 декември 1923 година. Едва 6 годишен остава без баща, отгледане от майка си, която е с много напредничаво мислене за онези години и е наложила идеята на 6-те си деца, че човек трябва да е морален, да работи много, да учи много и да чете много. С царски оркестър пътували и в страната, и в Европа, и до днес си спомня шока да бъде посрещнат в Италия в луксозен хотел, при положение, че тогава българите сме настанявали италианските музиканти в училищни физкултурни салони, върху пълнени с сено дюшеци. Много се радвам да ви видя. Добро разположение на духа и великолепно чувство за хумор, разбрах. По някой път истинския хумор трябва да има две страни. Хумор и нещо допълнително. Да, щипка горчевина, за да има подтекст. Той вашия живот е такъв. От една страна има предпоставка да бъде много тъжен и нещастен, но от друга страна вие изкарвате хубавото от този живот. Като пътуваш музикант, видях много от света и до голяма степен ми помогна за състоянието в този момент, защото разбрах, че в света има прекрасни неща, има и лоши, но човек трябва да отминава лошите и да помни и да прави добрите. Добрината има стойност само когато не е свързана с мисълта за отвръщане по същия начин. Добрината със себе си е самата истина и доброто. Направи добро и го забрави. Някой ден, на мен ми се е случило много дни, направил съм нещо, забравил съм го, не съм очаквал и изведнъж от някъде идва отплатата за доброто, което си направил. 100-те години ми дават основание с всичко това разнообразие в живота. Не съм бил чиновник, седнал на един стол с повишаване от един на втори, на началник и свършваш на 100 години. Целият ми живот е минал на път и в контакт с различни хора. Тези различни хора сега, като ги погледна с стотните си очи, виждам, че не са нищо друго, освен това, което си ти, но в друг образ. Хората по цял свят са едни и същи. Толкова голяма разлика между хората не съществува. Индивидуално всеки един за себе си представлява някаква особеност. Скоро споделихме и някакви такива философски разбирания за силата на природата в тези милиарди новородени индивиди. Нямаме нито едно повторение буквално точно по всички показатели. Така е. Как успява тази природа? Едно и също рода човешки, тези
милиарди различни съдби са различни. Протичат по различен начин и завършват по различен начин. Тези, които ръководят, за съжаление, не винаги са достойни хора и човеци, за да разберат, че сме временно на този свят. 100 години са много, но в перспективата за човечеството, за Вселената, да не говорим за космоса, който няма обяснение и няма да има никакво обяснение, ние всъщност сме едни и същи. С индивидуалните различия, които сега виждам, че не са толкова големи различия. Са нещата, които преживявам тук, в този дом, в тази кооперация, в този квартал, абсолютно се покриват с нещата в Германия, което е толкова далеч от нас, с друг менталитет, с друга история, с друго, но абсолютно същи. Същи отношения в една кооперация. Имаме приятели, с които можеш, като го срещнеш и да го пригърнеш, да го целунеш, и другия му казваш едно здрасти и обръщаш главата на друга страна. След 1944 година, въпреки че не се е занимавал с политика, той носи етикета на царски служител и следва тормоз. Димитър успява да започне работа в Софийската филхармония и така на едно от турнетата в Германия остава там. Намира си работа като акордьор в Бехштайн. Днес Роза, жената, която е до него през последните 30 години, казва, че той безкрайно обича родината си, но живее между Германия и България, защото тук са приятелите му, но там е адекватното социално обслужване. Виждаме, че светът върви към подобрение. Човечеството става по-добро, независимо от войните, конфликтите и това. Тези същи конфликти ги имаше и е имало и преди. Само че като погледнете по какъв начин са били провеждани, как са избивани хората, днес ги избиваме пак, но по един друг начин, за който ние не се срамуваме. Иначе в миналото, по-далечното минало, хората човек за човека бяха зверове. Сега са пак зверове, но опитомени. Ако са били диви кучета, които бродят из гората, сега имаме облагородени домашни животни. Еволюцията на човечеството е непрекъсната и неизбежна. Само че толкова бавен процес, че отделните хора в живота си не могат да го забележат. Отношенията между хората ще бъдат още по-добри. Възхитително! Възхитително! Искам да ви вярвам. Тук не е въпросът за вярване. Въпросът е да проследим историята на човечеството. Отношенията от каменната ера, отделни хора, всеки, който срещнеш, го смяташ за враг. Сега, като сме стигнали до това положение, като срещнеш непознат човек, или му се усмихваш, или му кажеш добър ден, или здравей. А преди в миналото това развитие не може да не го забележи човек. Не може да не го забележи. Като знаем по какъв начин са измъчвани хората, противниците, за щало и нещало, за дребни неща. Всички тези работи са изживяни вече. Човечеството е емоционално много по-добро. Еволюцията напредва с светкавична бързина, исторически и световно погледнати като развитие на космоса или на природата. Утре, други ден, с и тето изкуствен интелект и това,
Светът ще бъде улеснен, няма да бъде много изменен, защото това, което този робот не дава, това съзнание на хора. Той не си ги измислял. Той ги комбинира. Аз ви казвам, скъпи приятели, че срещите с столетниците не са интервюта. Това са преживявания. Когато имам късмета и щастието да попадна на хора като господин Титов, аз съм наистина много щастлива, защото те могат да бъдат примери и вдъхновения за това, че не е страшно човек да стане на 100 години. Страшно ли е човек да стане на 100 години? Трябва ли да ни е страх от годините, които ни така застигат? Оглеждайки се в моя растеж и като човек, никога не съм мислил, че ще стигне 80 години. Тъй като не правя нищо особено да искам да живея по-дълго и това. Това, което съм стигнал до този момент е абсолютно нормално, естествено, без никакви усилия. Усилията при мен са още като юноша четах философията Шопенхауер и без да разбирам всичко, което чета тогава на тези детски години, разбрах едно нещо, което остана мое мото в живота. Това е единственото, което ми дава едва ли не сили. Че човешкият живот или нашия личния живот се определя от нашата воля. Желаем това да постигнем и ще го постигнем. Обръщаме гръб или не вземем под внимание някакви знаци, които природата и тялото ни дава, отминаваме ги като нещо второстепенно, утре други ден идва наказанието. Ние в себе си съдържаме всичко това, което е необходимо да станем или да бъдем добри и здрави. Само трябва да не пречим на тялото и на природата да вършат своята работа. А с много неща наши действия са противоположни на природните. Не яде нищо специално, но спазва часове на хранене. 3 пъти на ден и в едно и също време. Всички тези неща, които изброихте, са валидни. Гена, обстановката, в която растеш, храната, която едеш. Като се почне дори още от това. Аз съм кърмен 2 години от майка ми. 2 години майчино мляко. Едно решително нещо в оформянето на едно дете като имунна система, като ген и така нататък. Аз и сега в момента имам всичките слабости на 100 години човек. Като се почне от краката до какво ли не, и до главата, и до кръвта. Но аз ги знам като естествено нещо, което природата ми е определила, но аз не искам да преча на природата да ми даде тези години, които тя е решила. Телото, пълнотата. Аз като видях или като забелязах, че като съм малко повече, вече навеждането ми е един проблем. И си казвам, защо ще имам проблем, когато този проблем е свързан с разноски, да ям повече или да злоупотребявам с нещо. И зато ограничавам едното, докато ми бъде лесно. Това е смисъла да не пречиш на природата. Разбирам. И от десятки години аз съм на едно определено тегло. Щом падна под 85, стане 83, викам, че е хубаво. Като стигна до 80, започва да ми се вие свят. Викам, това вече не е хубаво. Я да кача още 2 кг. И в тези 20 години бих казал, аз се движа съзнателно и определено за това, да не преча на тялото си да ми е неприятно.
Нека сега да поговорим за социалната и здравната система между двете държави – България и Германия. Защото ми направи впечатление, че вие в едно ваше интервю казвате, че българските пенсионери са вид страдалци. Смятахме, че възрастта от 60-70 години е вече една пределна възраст и е редно да мислим за края. В Германия медицината още от крайни време и самата култура на хората е било, че няма стари хора, има живи хора. Хора, които дишат, хора, които могат да те погледнат. А тук в нас държавата и отношението е такова. Държавата е длъжна да се грижи за мен. И ти си длъжен да се грижиш за държавата, за да има държавата. И разликата е огромна. Разбирам. Благодаря ви много. Благодаря ви много за това интервю.